отново, както всеки ден, вие сте с радио Alma Mater. Точно в този момент качеството на звука може би малко се е влошил, а това се дължи на факта, че в момента аз говоря пред първия микрофон на първото радиостудио в България, с който микрофон е работен от самото начало на радиоразпръскването. Микрофонът е съхранен от инженер Асен Маринов, един от строителите на радиото в България. И е възстановен от технически екип на нашето радио, на радио Alma Mater. Добра среща и честит празник на всички колеги и гости на факултета по журналистика и масова комуникация. И след като започнахме с Гал Диано Сиги Турнакайда, и след като започнахме с машината на времето и с играта на стария пукащ микрофон, мисля, че може да ми позволите и аз малко артистично да почна с няколко разсъждения по повод на това, което ни събира. Днешният ден е доста прозаичен и облог. Изобщо днешният ден, в който живеем. Не, точно днешният ден. Но тъкмо днешният ден показва, че и в това време, в което живеем, има място за магията. Строго парцелираното ни време и пространство имат ние места, които излъчват особено реол, карат ни да осмислим себе си и света, такъв е днешният ден. Такова е това място, на което сме в момента. Празнични, едното и другото, ще рече не празни, а извънредни, в пренаситения със значение и енергии свят. Днес, знаете, е денят на Свети Климент Охридски, той е денят на Софийския университет Свети Климент Охридски. Няма да повтарям защо, има се основание. Тук има и журналисти, и историци, те обичат да си играят с рубриката на този ден. Само ще припомня, че на този ден, на 25 ноември, се случват много и различни неща. Шведският изобретател Нобел патентова динамита 1867, но точно обратното, пацифистки, Битълсът Джон Ленън връща ордена на Британската империя в знак на протест срещу войната в Виетнам, 69-та година. На 25 ноември е роден Светослав Обретенов, който е първият диригент и създател на първия ни радиохор. Пак във връзка с радиото, само че през 29-та година, на този ден ви изглежда ще да е било, спори се дали на 24-ти или на 26-ти, може би на 25-ти, но при всички случаи е сега, само че на това място, само че през 1929 година, тогава за първи път в историята на България прозвучава българска реч и музика по български радиопредаватели. Тогава се ражда родно радио. Днес, деня на нашата Alma Mater, е добре да се припомним и факта, че тъкмо на това място прохожда първото българско висше училище. Занятията на висшия педагогически курс започват през есента на 1888, казват съвсем скромно, без шум. Сега, така скромно и безшумно, ще включим заедно с вас машината на времето. Като настроим скалата назад, 12 години от 21 век, добавяме един цял 20 век, още 12 години от 19 век и се връщаме там. През 1888 на това място. Тези стълби, ако ги погледнете и ако се качвате по тях след това внимателно, ще видите, че те са издълбани. Тук са стъпвали Александър Теодоров Балан, първият ректор на университета, Любомир Милетич, Иван Георгов, Иван Шишманов, чието юбилей тази година чести. За пръв ректор е избран академик Балан, бял професор, а пък тази машина на времето, която след малко, надявам се да усетим всички, сега може да я върне и на 24 април 1897. Тогава, пак на това място, учителят по физика в първа мъжка класическа гимназия, доктор Герчо Марковски, ще произнесе първата публична лекция в България за радио на тема Телеграфът на Маркони. Значи, пак тук нещо се случва много важно във връзка с историята на радиото. Впрочем, с нощи препочетох спомените на професор Александър Балабанов, който пък е брат на Никола Балабанов, един от първите радиохора в България. Александър Балабанов си спомня, че като ученик в мъжката, класическата, първата гимназия, същия този учител, Герчо Марковски, е използвал фонографа, който ще видите горе, в обучение, като педагогическо средство. Всички тези неща са свързани по някакъв, сякаш магически начин. Да, знам, университетът не е зидария, университетът не е само стълби, не е и камък. Университетът е идея, университетът е хора, беше го казал нашия ректор, професор Иван Илчев. Но университетът е и културна памет, в темелите на която вграждаме и материалните знаци на предходниците. Тези стълби помнят стъбалата, казах ви, на известните професори. А пък ние, като тръгнем по техните тири,
ще си припомним, че човек, си рече антропус, ще рече не само зрян нагоре и търсиш Бога, но понякога и зрян надолу. Търсиш земята, на която стъпва, търсиш предците, на чието рамене изстъпил. И така паметта на нас, вярвам, няма да ни тежи. Няма да ни тежи, защото ще я усетим жива и сякаш магически насъщна в нашия ден. Защото знаем, както беше казал Андрей Германов, че майката история не дава да се прескача стъпала. Затова след малко, стъпало по стъпало, стъпка по стъпка, ще се качим, за да ни срещне нашият музей. Затова празникът на Алма Матер продължава тук, дъкно, с откриването на постоянната музейна експозиция за история на радиото в България. Защото не случайно тук, по тези стъпала, към бъдещето са тръгвали първопроходниците на двата особени български случая в нашата културна история. Можем да ги наречем духовъзбудители, можем да ги наречем културомери, университета и радиото. Здравейте, приятели! Казаха се много и хубави думи за музея. Аз ще си позволя да кажа нещо лично. Вероятно всички хора имат малки и големи мечти. Аз имам две големи мечти. И едната от тях, да пътувам във времето, благодарение на Националното радио и на Софийския университет, почти през целия си съзнателен живот съм можел да реализирам. 32 години съм работил в Националното радио, от които 22 в Златния фонд. И всеки ден съм имал тази възможност да пътувам във времето. За мен е много по-интересно да пътувам във времето назад. Как е било? В нашия град съществува едно момче, много симпатично момче, живее в нашия блок и преди сега на 14 години името му е хубаво, даже е мой адаш, Захари Звездомиров се казва. Преди няколко години се наложи да отида да го взема аз от училище, защото родителите му са музиканти и бяха заети. Връщаме се ние към нашия блок и го попитах, между другото, каква е неговата мечта. И бях изненадан. Едно момче на 7-8 години изведнъж ми каза, искам да пътувам във времето. Естествено, за него беше, иска да пътува във времето в бъдещето, да види как ще бъде там. За мен е по-интересно, както ви казах назад. Когато дойдох в Софийския университет, в факултета по журналистика, шило в торба не стои и тук направих също Златен фонд, звуков архив, Златен фонд на Софийския университет. Сега той има вече няколко стоти звукови документа и той се попълва по същите критерии, по които се попълва Златния фонд на Националното радио. Много хора са ми помагали и за попълване на Златния фонд. Ето тук е пред мен госпожа Стателова, която даде сериозен рамо, сериозно рамо, когато тръгвахме. Тук е моята колежка, дългогодишна и сега единствен жив историк на радиото, Тоня Радославова, написала история на музиката в радиото за същия период, 30 до 44 година. Тук е фотоисторика на радиото, моя приятел, с който отдавна мечтаем да има музей на радиото. Много те моля, Мирче, ела до мен. Много те моля. Почти всички снимки, които виждате горе, са направени от него. Многократно сме правили предложение, мъчили сме се да стане музей, най-после той стана. И голем принос има мой приятел и колега дългогодишен и приятел много, Мирчо Сливенски. Радиоработниците го знаят. Това е нашия Мирчо. Сега се е маскирал малко. Много хора помогнаха. Искам да се обърна сега пред всички вас и да им благодаря. Сигурен съм, че сега мислено е с мен и един, още един мой приятел, един от големите дарители на музея, Огнян Милев се казва. Почти всички стари радиоприемници, които имаме, са дарени от него, безкорисно, дарени. И е попълнена експозицията с стари радиоприемници. И не само стари. Уникални неща има. Е, да ни отекчавам повече, предлагам ви заедно да тръгнем нагоре, за да пътуваме във времето. Днес поне заедно да пътуваме във времето. Бъдете живи и здрави, елате!